Здравейте всички и добре дошли на този Хелуин Team Fortress 2 епизод, където ние ще играем... Complete a Maraz mission will reward you with a classic Halloween item and a bonus souls. Okay. Perform any of the following tasks to earn Marasmus points. Collect souls on moonshine. Collect a pumpkin. Така. И... Kill with a pumpkin. Значи трябва да трепим хора и да съберем тикви. Easy peasy lemon squeezy, худа ме бъгнат това е. Оки доки, it's time to get smoky. Аре, какво става тук сега? Какво прави това? Той е муха. Той е човекът. Чакай малко бе! В момента е Хелуин бе! Екс фъкин плоут! Веднага нацъкаме М, нацъкаме тука, нацъкаме тука. И вече сме... Солиджеро! Или всъщност Солиджеро... Дали може да сложи друго нещо? Колко по-хелуински може да се направим, а? Май така изглежда добре, ако трябва да сме честни, а? Хелуински Солиджер. Имам череп, имам зомби съм, имам рога, живота е хубав. Ще сложим любимия ни Rocket Launcher. Rocket Launcher, знаете ли какво, по принцип бих си използвал моята базука. Ей това. Но смятам да използвам това, защото има Halloween event в момента. И тъй като има Halloween event, ние ще имаме и бонус. Знаеш кой ще вземе това, защото не ми пука. О, и ще вземем... Не, ще вземе и това, защото е Halloween, това е решено е. Айде, решение е целият ни проблем. Имам, това даже не знам какво прави. Това оръжие е толкова тъпо. Не знам, защо въобще не го уважавам, а ще го пробвам този път само специално за вас. Окей, вече сме на правилния мап най-после с всички тия години. Всичко е наред. Този запис може да стане хубав. Това може да го кача направо утре. Блак, това няма да помогне, ама. Хелуин апдейт, мърф. Ох, този мап. Give me that candy, bitch! О, yes! Уби го с това нещо! О! Magic! О, то мап го помня! Преди се играеше май малко. Само, че не помня къде има аптечки. Бум! The wheel? Oh my god, the wheel spins! Така... О-о. Брат, сега стане тука мазало. Я ще окопи чес! Я ще умра. Life sucks, брат! Но! Да бомбс! Та са като мини, ако някой не стъпи. Той трябваше да влиза там въобще. О! Той инженер бая се разум обаче. Даже се изчугвам. Някъде на мапа се е появил гаргол за мен. Ей го там, видях го веднага, бах ти кефа. Come to me my gargoyle! Yes, даже знам какво става като взимаш това гаргойл, ама. Опа! Опа! О, умрях. Прекален много опа! Като имате критика или просто спамете някъде в далечината. И да, най-фелнатия... Rocket Jump, не Rocket Jump, не Rocket Jump, да кажа. Падайте метеорити, падайте! Това беше най-тъпо използвания пауъръп някога. Той защо е такъв мизерен? Толкова стори тука, стига стоя, бе! А? Той взе сентрото, бах ти пече. Я искам спел. Не, не го взема, а така, браво, мерси много. Фак, оцелих стената вместо него! Но съм тъп. Кой е това? Невидимост. Рип! Това сериозен ли е, бе?
Кой стои там, бе? Кой стои там, бе? Ооо, това видяхте ли го, това беше красиво. Това беше красиво. Гарголите не трябва да ги взимаш ли? А, брат, ще взимам всичко. Не си ли чувал от тази мъдрост, че когато живота ти даде гаргойл, трябва да го вземеш? Гол! Това беше не. Е, че ти е прилеписа много як пауъръп. Изстрелват хората нагоре. Къде? Кой бъдва сентри? Къде? Е така, гол! Гол! Тейк хим! А, не оцелих. Ама той падна и умря, така че всичко е наред. Какво подявалите? Добре, доминирах някакъв клип без изпълни. О, оцелил го! Рип! О май гад, медик! Свен Дуфва! Моят другар! О, призрак! Той не знае какво става с това призрак, като го доближите. Стави спуки! Не успел и той ми заспела. Бах ти, копалето. Вау! Охахахаха! Трида-дън! Това спай ли? Брат, то но спайк си се задвижи, бе. То скаут ми скокна в ракетата. Добре, поне... Не, гравитация, фък! Не, не! А, добре, аз седях. Няма гравитация, това не е хубаво. Оооо! Кво стана? Видяхте ли го спаси го? Това нещо го спаси открита, даже не знам какво беше. Фак! А не, също... Не, както да, няма значение. Побъркам се. Как се направя твоя курсор? Искаш да кажеш мерник? 15 минутен клип всеки клас. Искам да направя уроци с всеки клас, ама трябва да ги запиша извън стрима. Кое значи трябва да спра да стримвам за определено време? И не бомби ще сложим ето, ако някой ги настъпи да му е тъпо. Аз осъзнам, че от бая време нищо не правя. Миди, гол! Ааа, Батман го изяри, Батман го изяри. Ком ту дари? Ком ту папа. Рип. Не, не трябваше само да стреля на тъпа ракета. То спай. Гути, кога ще правиш клип за всеки клас, когато мога? Чик, не знам. Тини тайни хейтсу писа, фок! Ето, вижте ми гоичката, брат, вижте колко съм смешен. Еми, кръснати сме с тини тайни хейтс, това да не си снайпер, брат. Да не се налага да си снайпер. Медика ми умря. Медика ми ядко умря, брат, някой го снайпа. Някой някъде от там, може би? Е, он е там. Или го снайпа, бе? Къде той го снайпа? Там трябва да е нека. Ето, те там да се е показал. Тикви! Ох, някой ма бъде шотна толкова стъп. Семейта магика. Убер, страхотно. Сам да го използвам преди да умър като куче. Сега всички ще дойдат да ме бият. Или може би абсолютно никой няма да дойде да ме спре, това не го... И това не го отчитам като възможност. Ахаха! С критика! Много кеф това оръжие като критик, как яко се чува. В басейна съм. Чили ли? А ще има някоя игричка от типа на хорор? Не знам. Това не е ли хорор, човек? Има призраци, има всичко. Чакай, това... Медика ми, не! Това голяма глава имаш! Брат, това е техен спай, 100%. Виж какъв е се спишес.
Прибил го. Първата жертва на черепа на каквото и да е това. Това череп на скалата беше. Може да го направим на череп на скалата, май. Че аз си напомпаме. И... Най-ка пауър. Даже не видях какво стана, брат, но тъп се обърна. Колко съм крив това нещо? Спай накрая го прибиха с... Оу май гад, защо ми го причиняваш? Това оръжие е отвратително, не знам въобще как се стреля с него. Какви сте долу ляло деца от на каст? Магии? Гаргойл формит! Я гаргойл вика че... Е... Това ли е гаргойл? Не, това не е гаргойл. То с какво е бе? С рукът джемпър? Ууу, спуки! Умри бе, инженер! Йес, умря! Топчето на смъртта! You are the worst... What? Брат, много съм секси, не може да излъжите. Това топче почти нищо не му направи, ама... Ох, този критикъл ще му направи. Значи всеки път се върти колелото на късмета като... О! The tiny head! О! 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 Как го заземих? Не го убих, ама го заземих много завещо. О, брат, така изглежда перфектен. Така изглежда перфектен. Ама защо съм с тия оръжия? Няма да съм с тия оръжия, ще сме с... Е, това, че изглежда хелуинско. С... Ето... Дик. И с... Ей, това, защото да, защото е яко, брат. Хелуинско е. Welcome to Halloween, bitches. Там, че целият отбор го няма. Бе, този катърган, доколкото спомням, болеше много, ако оцелите някой в задника. Така че сега се надявам да го пробваме. Върху е този скаут, може би. Или може би не. Не сметам, че този скатърган макефи, ако трябва да съм честен. Мини крит в гъза. Това е. Умри в прилепи, бич! Как си овърхил над винаги, медик ли имате? Holy fuck, това е супер опното да имате медик. Не е честно, бъде. Прилепи пак, сериозно. Крит бустинг, а? Брат, неговите критове са по-хубави от моите критове. Чай сега, какво? Минахме си контракт, аз не бях забелязал направо. Let's go! Yo, a little help here! Yes! Чекай, ако се пусна Soldier, няма ли изглежда по-як? Това за Thumbnail. Да видим кой не се падна всъщност. Да видим кой не се падна. Performing Ritual! Magic, magic. Направи си фен скайп, не трябва. Даде ми гаргол кейс. Вау, това го нямах. Тъй, че съм щастлив. А какво подявалите е това? Яко, брат. Хевито ми вече може да е зомби. Слив съм. Знаете ли какво ще го... Знаете ли какво? В крайна сметка ще го отворя. Това реших.
О, ще го опа на арез, специално за вас ще дам. Това са 4 лева и 4 стинки, хора. Карахте му да изхарча. Ах, ако макар ти да правя, брат. Брат, сам да не се падне някакъв 5000 ел. Търта, yes, yes! Знаете ли какво? Аз всъщност, може да ви изглежда, че е така, но аз не съм саднат. Защото... Мисля, че... Чакай, къде подявате ми айтема? А така, вече съм напълно робот-инженер. Така че... Да, вече съм напълно робот-инженер. Не знам колко по-робот мога да стана. Робо-инженер съм от всякъде, брат. Телната в тен, сам трябва някаква робо-спаска да изберем. Ето това, например. Ми, хора, съжалявам, а това беше всичко за този епизод. Минахме си контракта. Ето, от пич има някаква много странна ръка, човек. Нещо се е случило. Това... Аз ли трябва да купувам нов компютър или Team Fortress се бъгва? Така, това беше всичко за този епизод. Боря, че гледахте. И оставите коментар, какво мислите ви за евента. Мен лично ма кефи. Спин, Уил, спин! И не забравяйте да харесате клипа, ако не харесате клипа, ще ви намеря къде спите, ей.